Чуваш ли детски плач нощем, когато знаеш, че наоколо няма деца? В стари времена се вярвало, че не всяка душа намира пътя си. Навите били душите на некръстени деца, забравени, непризнати, останали между световете. Те не почивали нито на земята, нито на небето. Скитали нощем край селата, край реките и гробищата, където границата между живите и мъртвите е най-тънка. Хората ги чували първо. Тих плач, шепот, който прорязва тишината. Звук като стъпки на боси крака в росата. Навите не идвали с гняв, идвали с глад. С глад за живот, който никога не са получили. Казват, че ако човек ги последва, пътят започва да се извива, нощта се удължава, а земята под краката му става студена като гроб. Навите се показвали като сенки, малки, крехки, с очи по-стари от света. Докосването им носело болест, а шепотът им безсъние и лудост. Затова хората оставяли хляб, вода и дрехи по праговете, палели свещи и шепнели молитви, за да дадат на навите онова, което животът им е отнел, защото ако ги пренебрегнеш, те не си тръгват. Те остават и чакат. А ти, ако чуеш плач в тъмното тази нощ, ще се обърнеш ли или ще продължиш да вървиш?